само 7 месеца изминаха от деня, когато идеята да се твори паметник на апостола на свободата Дякон Васил Левски в град Сандански се зароди в сърцата и умовете на двамата наши съграждани Илия Пасков и Борис Петров, на кмета Кирил Котев, ръководството на града и десетки и стотици още най-обикновени хора, които развързаха сърцата и кисиите си за осъществяването им. Защо този хубав паметник, дело на скулптора Борис Борисов, се издигна тук в подножието на Пирин, след като е добре известно, че Левски обикаля неуморно своята саможертвена дейност, преди всичко от двете страни на Стара планина. Ето защо. В своя допис като вестник Свобода на Любен Каравелов от началото на 1871 година Васил Левски пише, цитирам: „И ние сме хора и искаме да живеем човешки, да бъдем свободни, с пълна свобода в земята ни, там, дето живее българинът, в България, Тракия, Македония“. Край на цитата. А Общото събрание на Българския революционен централен комитет, състояло се в Букурещ на 29 април и 5 май 1872 година, гласува решението, цитирам: „Се потвърди Левски да бъде главен апостол на цяла България, Тракия и Македония“. Край на цитата. Само още един цитат. На 6 август 1872 година в писмо до доктор Константин Робев от Охрид Левски пише, цитирам: „Доктори и драги брате, дойде най-после часът да помислим и за вашия край. Работата не ми позволяваше за сега да мисля и за Македония. По-напред трябваше да се извърши всичко тук, по-близо до брега, да постепенно да вървим все напред към Македония и Тракия, да даде Бог здраве като мина към Щип и Скопие“. Край на цитата. Мисля, че няма какво повече да се добави по темата защо се сътвори този паметник точно тук. А аз лично няма какво друго да добавя, освен да се обърна към паметника на Васил Левски и да му кажа: добре си дошъл най-сетне в Македония, добре си дошъл в Сандански, апостоле. Приветствени думи.